ни наричат ваши величества. То няма такава партия. То няма структури. Нямаме структури в страната. Никъде не е имало структури. А в Телеграм канала си сам е озаглавил себе си царя. Даже в групите му викали Хан Ивелин. В смисъл има в групите такава... го наричат и цар Ивелин, така Да. че това е отделна тема. Да видим как негово величество царя откъде е тръгнал преди да спаси България? От развеждане на проститутки, разбира се. Търсейки какво да правя, в боксовата зала дойде даже един човек, който ми каза: бе, виждам те, ти си смело момче, искаш ли така да си шофьор на едни момичета? Шофьор на проститутки. И аз казвам: как ми се кара, Алфа 33 беше, хем така колата по кола, аз нямах такава кола с такава мощ, хем той ми даваше 1200 лева заплата. Тогава, примерно, хората вземаха 200 лева заплата. И аз казвам: а това е добре, но как беше в моите представи? В моите представи беше: отивам, вземам ги, закарвам ги някъде и толкова, нямам нищо. Обаче той се оказа, че трябва да стоя в един офис. Трябва да ходя с тези момичета някъде. В един момент те казват: аз не искам да ходя при този, обажда се някакъв клиент. И аз се обаждам и казвам: какво да правя? Тя не иска да ходи, той казвам: някой път трябва да удариш един шамар камък. Не знаем дали нашия човек е удрил шамари на проститутки, но скоро замества това препитание с по-престижно. Работа с автоджамбази и крадени телефони. Продавах мобилни телефони, като намерих едно турче, внасяхме ги от Турция и също хора, които ходиха в Германия, автоджамбази, вземаха оттам телефони, продаваха ми ги на мен, пък аз бях вече дистрибутор към крайни клиенти. Като се е случвало тогава на ден да продам до 160 телефона, от които съм имал по 100 марки на телефон печалба. И въпреки всичко, не съм завъртял пари. После за кратко минаваме през пиратски компакт дискове. Каза: искаш ли да отидеш на Златни пясъци, ще свържа с един човек да продаваш компакт дискове. Нелегални компакт дискове, като 2000-та година в България не са нелегални. Но оставете тези шмекери. Откъде са истински дебелите пари, с които започва да строи? По негови собствени думи, спестени от продаване на застраховчици. На вас оставям да прецените колко достоверно звучи това. Аз първо да отговоря откъде са ми парите. Първия си милион съм го направил като животозастрахователен агент. Най-добрия в Европа съм, да. Печелих по 40 000 лева на месец, това е 2007, харчих 3. Като към тях добавяме и спестени пари от жена му, която като фризьорка в провинцията още 2000-та година прави 6000 лева и харчи 1000. И така спестяват. Жена ми имаше фризьорски салон от 2003 година до 2010, докато не се роди първото ни дете. Тя изкарваше 6000 лева на месец, харчеше 1000. Всички останали 5000 лева ние сме ги инвестирали. Или тя винаги е била много пестелива. Не ходим на почивки, няма някакви допълнителни привилегии, не е ходила на скъпи процедури или скъпи дрехи. И така с спестените пари от застраховки и подстригване инвестират в селото. Печалбите се реинвестират и така стигаме до крайният резултат, че с днешна дата на негово име в имотния регистър има 24 пълни страници с имоти, плюс участие в десетки фирми. Уау, какъв успех! А жена му, макар и сама декларираща, че работи за 1000 лева на месец, има 60 официални имота на нейно име. Към датата на запис, може би вече са повече. Това е. Честито! Каква зашеметяваща история на успеха. Но чакай малко! Имам въпроси. Да видим бизнес плана. Какво обещава още 2017 на хората Михайлов срещу паричките им за негови акции? Да видим обещанията. В продажба се намират 350 000 броя акции. Минималното влизане е с покупка на 200 броя за цена 28 000 лева, която само за една година ще се вдигне на 42 000 лева. Разбирай, бързай да купуваш докато е ефтино. Предварителните данни сочат, че очакваната печалба от 200 броя акции след петата оперативна година ще е 4900 годишен дивиденд. Но най-доброто е, че същите тези данни им сочат как тези 28 000 първоначално инвестирани през 2017, 2022 вече ще са на стойност 70 000. Може би дори 98 000. Тоест, без да си мърдаш пръста, парите ти ще са по 4. И то без да броим дивиденд. Но колко хора според изчисленията на Михайлов ще ходят всяка година в парка, който се намира в това селце
на няколко стотин километра от София. При примерен поток от 1 милион туриста, които да харчат между 2 и 3 хиляди евро, имаме възможност да постигнем 2-3 милиарда евро годишен приход. Еха! Какви обещания само! В България никога не е съществувал обект, който да изкарва и 1/3 от тези обещания. Но точно в неговото село хората ще харчат по 3000 евро на човек. И най-хубавото е, че... Прогнозните данни за посещаемост се основават на консервативен подход. И наистина, милион е малко. Очакваме 2,5 милиона туриста годишно да ни дойдат в селото. Колко хора могат да минат на ден през? Какъв е капацитета за... Капацитета, който сме направили на парка в този му вид е около 2,5 милиона човека на година. На година? Така че, да. Това какво прави на ден? Да кажем по 10 хиляди човека на ден. Еха! Половин България да ходи всяка година там. Какви сметки само. Ето как значи ще излекува бедността на акционерите. Вероятно сами разбирате, че това е продажба на фантазия. Пълна манипулация за бълъци. А 7 години след тези обещания не само парка, а всички фирми свързани с него отчитат огромни загуби в годишните си доклади. Фирма след фирма след фирма. А паркът не е и на 1/10 от обещания минимум 1 милион туриста годишно. Камо ли да харчат по 3000 евро на човек. Виждаме го и в рекламираното в национален ефир събитие Ново начало. А дори и то с цялата си реклама от очакваните 100 000 посетителя. Заповядайте в исторически парк на фестивала Ново начало. Нека се съберем 100 хиляди човека. Дори да приемем неговата завишена бройка за посетителите, пак са 10 пъти по-малко. И следва не дивиденд, а запор от НАП за неплатени данъци. Общата история е, че парите се раздават на ръка. Кеш. Ако нямаш, няма проблем. Ще ти помогнем да изтеглиш потребителски кредит от банка. И то не е един, няколко. Кредити, които после пак да ни дадеш на ръка. Има други хора, които са подписали. Те също като мен са се чувствали, не, даже аз по-излъгана се чувствах, защото аз дори не знаех кои са Together и какво е исторически парк. А пък те са смятали, че инвестират в исторически парк, пък после са се усетили, че всъщност му дават личен заем. Той ми показва на телефон и ме покани да се срещна с Ивелин, да ми разкаже за къщите. Защо? Той явно реши, че аз съм наистина много голям бълък и ми каза, сега ще ти кажа как се правят тия къщи. И ти взимаш заем от банка, защото нали, се знае, че в IT ние имаме големи заплати, ни дават заеми, банките са благосклонни към нас и започвам да смятам. Ти инвестираш парите, като заедно с него сме собственици на къщата. И нали, там някакви сметки, като инвестирам и после кога ще се построи и кога и какво ще се случи. И накрая всъщност кри лището, защото като смяташе се оказа, че аз, плащайки заема, ще взема може би 20 лева на месец, ще ми е печалбата. Но как така в техните собствени отчети всичките му фирми са на загуба от деня на тяхното създаване? Печалба няма и никога не е имало. А в същото време продължава да се строи и парка да работи. В исторически парк всяка дейност е на различна фирма. Транспорт, охрана, храна, самият парк, строителството. Всяка от тези фирми е и винаги е била на загуба. Как става това? Или наливаш от нещо странично още и още и още в губещи бизнеси. Или чрез подставени лица, може би переш парички. Като това момиченце от обръча му набор 00, което не щеш ли се оказва собственик на дружества и на имот. Като къща 124 квадрата и на няколко имота от понад декар всеки. А като собствената му жена, с която се развеждат формално. Независимо, че са си още заедно. Ако примерно имам сексуални контакти с жени, това е прекрасно да имам 365 жени различни за 365 дни, защото в България има липса на мъже и по някакъв начин трябва да помагам. Няма накъде, не мога повече, в твоите ръце били са всички. Да, и също така прозвуча отвратително, примерно. Вася Михайлова сама декларира приходи от 1000 лева на месец, които обаче успява да си купи 60 имота. Еха! А дали пък